Добро утро, Бургас. Петъчния последен делничен ден, 19 април е днес. В студиото очакваме Марионела Стоянова, която ще ни представи приключилия вече проект за хората с увреждане. Социалната услуга беше отчетена. Услугата е по оперативна програма Развитие на човешките ресурси и предлагаше подкрепа за хора с увреждания над 18 годишна възраст, както и за техните семейства, възрастни хора в риск. Как реагираха хората на тази почасова услуга, центъра за почасови социални услуги и другите ангажирани в проекта, отчетоха и с един много интересен филм, в който самите хора говорят. Тоест обратната връзка с тях и за това дали те се нуждаят от подобни услуги, от подобна подкрепа и как им влияе тя. Марионела Стоянова, очакваме тук в студиото на Добро утро Бургас, но в малко по-късните минути на предаването. Преди това ще ви покажа интервю с кмета на Поморие Иван Алексиев. При него отидохме специално с нощи, тъй като имаше извънредна сесия на Общинския съвет в Поморие по повод предложението на кмета, което разбуни духовете в цялата страна. Не само тук, в Бургас и в региона. Става въпрос за това, че той предложи и насрочи извънредно заседание на Общинския съвет, за да бъде насочена помощ, дарение от Поморие към Париж по повод изгорялата катедрала Нотр-Дам. Знаем, там се събират дарения, над 1 милиард вече надхвърлят в евро парите, които са събрани за възстановяването на катедралата. Поморие също реши да се включи. По-скоро кметът направи това импулсивно предложение, което, веднага казвам, не беше прието от Общинския съвет. Преди това обаче той разказа и обоснова своите мотиви, емоциите и чувствата, така да го наречем, които са го накарали той да направи това предложение. В интервюто той разказва и за всички други дарения през последната една-две години, които са направени от Община Поморие за различни цели и идеи. Това в по-късните минути. Сега започвам с новините. Най-добрите медицински специалисти от София, Пловдив, Варна, Стара Загора и Плевен ще бъдат поканени да преподават в медицинския факултет към университета професор доктор Асен Златаров. Припомняме, новото учебно заведение на Бургас получи вече зелена светлина от правителството и ще отвори врати на есен за новата учебна година. Съвсем скоро. Предвидено е учебният процес в Медицинския факултет да се води от 54 преподаватели, разпределени в 9 катедри. Община Бургас ще се постарае да създаде всички необходими условия за специалистите, които ще поканим да станат част от екипа, обеща кметът Димитър Николов. Ще предоставим и апартаменти от нашия сграден фонд, които така да отговарят на техните изисквания. Ще им съдействаме, когато е необходимо да осигурим места в бургаски детски градини, бургаски училища за членове на децата на техните семейства. И най-вече тези хора, които ще преподават тук, ще бъдат най-добре подготвените професионалисти, които ще преподават висша медицина. Успоредно с преподаването на медицина, те ще имат възможност да работят и да лекуват в бургаските болници. Университетът вече разполага с необходимата материално-техническа база с модерно оборудване, за да се осигури качествен, образователен и научно-изследователски процес. Ние с наши средства, със средства на града, успяхме да създадем и довършим един прекрасен факултет, една много модерна сграда, която е оборудвана с изключително съвременна техника, така изключително подходяща за обучение на студенти по медицина. В Медицинския факултет на университета професор доктор Асен Златаров ще се подготвят кадри за нуждите на спешна, доболнична и болнична медицинска помощ, ще има диспансери, центрове за опазване на общественото здраве, както и научно-изследователски институт.
Нови 250 безработни лица, регистрирани в бюрото по труда в Бургас, ще могат да се възползват и през 2019 година от мерките на Агенцията по заетостта за насърчаване на трудовата мобилност. Те дават възможност за финансова подкрепа и стимулиране на насочените от бюрата по труда лица, които започват работа в друго населено място, различно от тяхното местоживеене и месторождение. От мерките могат да се възползват безработни, регистрирани в бюрата по труда, включително и младежи, ползвали социални или интегрирани здравно-социални услуги за резидентна грижа. Целта е да се стимулират и насърчат безработните, особено живеещите в отдалечени от икономическите центрове населени места, към по-голяма мобилност и активност. Ако едно лице, примерно от Карнобат, дойде на работа в Бургас, той има право ежемесечно да получава от нас една сума в размер на 200 лева, било за квартира, било за детска градина, било за интернет услуги. Освен това, по тази мярка на безработните, които след насочване от бюрото по труда започнат работа и пътуват ежедневно до друго населено място, могат да се поемат част от разходите за обществен транспорт за период до 12 месеца. Отделно имаме възможност да поемаме ежедневни транспортни разходи, ако някой започне работа извън населеното място, в което живее. Примерно Слънчев бряг започне работа някой, половината от ежедневните му транспортни разходи можем да ги поемем ние, ако няма организиран транспорт. До този момент в Бургас само две молби са постъпили по програмата мобилност. Затова и от бюрото по труда призовават лицата, които имат тази възможност и отговарят на условията да кандидатстват. През 2018 година 130 безработни за цялата страна са ползвали преференция за мобилност. Успешно приключи проекта за предоставяне на почасови социални услуги на лицата с увреждания в Бургас, както и в страната. Услугата е по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» и предлагаше подкрепа на хора с увреждания над 18 годишна възраст, както и техните семейства, и на възрастни хора в риск. Вижте отчета на програмата. По проекта бе разкрит център за почасови социални услуги в града с диспетчерска служба, както и бяха назначени 16 служители-асистенти, които осъществяваха директна грижа за хората с увреждания. Услугата ще приключи официално на 30 април. Разбира се, ние като организация, която е много ангажирана с този тип услуги специално и които вярваме, че е нужно такива услуги да има, правим усилия да продължим тези дейности с други проекти. Разбира се, това е доста трудно, но това не ни кара да се отчаиваме. Центърът за почасови социални услуги даде шанс на всички хора с увреждания да използват услугите на асистентите, които ежедневно подпомагаха семействата на лицата с увреждания и постоянно ангажираните им роднини. Ако има някакви очаквания за продължение, нали, може да се каже, че просто трябва да се вземе въздух, да изчакаме това да се случи. Ако не, нямам представа. То за тях е най-вече трудното, защото доколкото те са споделяли, те свикват с тази помощ. Това е помощ за техните семейства, не само лично за тях. Проектът бе от най-голяма помощ за хората с увреждания, чието близки работят. След приключването на тази услуга, те няма да разполагат с асистентите по програмата. Една от жените, които остава лишена от помощта, на която разчиташе ежедневно, е Комня Димитрова. Бургазлийката е с нулево зрение. Едно готово нещо, като този център, който е в момента съществува, е грехота да бъде разтурено. Това е нещо, което е изпитано, което е вече утвърдено. Това е нещо, което има резултати, имаме полза от това нещо. Призовавам да се намерят хора с разум и да се и добри сърца и да се направи така, че да може това нещо да продължи да работи. С тези 90 лева, които ги дават към пенсията за чужда помощ, едва ли някой ще се наеме да работи за 90 лева, да му ги давам и да ми помага. Ще бъде с приятели, на добра воля, с
с специализирания транспорт и така. Няма как. Докато нещо пак не стане да се направи проект. От Центъра за работа с хора с увреждания се надяват, че предстоят нови проекти, които ще успеят ефективно да помагат в ежедневието и в работата на хората с различни увреждания в града. Сега минавам към по-любопитното. На 21 април танцова школа Дюн ще представи пред бургаска публика традиционния си годишен пролетен концерт. В него участие ще вземат всички групи от школата и то с най-новия си репертуар. Пролетният концерт на танцова школа Дюн винаги се превръща в един цветен, емоционален и динамичен празник за малки и големи. Тази година той съвпада и с цветница, макар че това е една приятна, но не и нарочно търсена случайност. Това беше единствената свободна дата в НХК. Просто НХК е нашата сцена и тя е много претоварена. И това беше единствената дата, в която можехме да се вместим. Ще покажем най-новото от репертуара си на концерта, заяви хореографът Петя Стойкова. Включително и два много смели опита за импровизационно представяне на сцената на най-малките, които са на 5 години, и на най-големите, които са на 16 години. Скоро започва ремонтът на културния дом на НХК, което означава, че за близо 2 години всички дейности ще трябва да бъдат пренасочени другаде. Тази сцена просто е наистина много важна за такива като нас и въобще за всички школи, въобще всичко, което в града се случва, е много важна сцена. Обаче е хубаво, че ще претърпи някакво развитие, така че ще го понесем този период някак си твор. Билетите за пролетния концерт на Дюн вече са пуснати в продажба на касата на НХК, а началото му е 18 часа тази неделя. На 20 април, утре, отбелязваме 143 години от избухването на Априлското въстание. В изложбената зала на Историческия музей в Бургас ще бъде подредена експозицията Априлското въстание от 1876 година, конкретно участието на революционери от бургаския край. В нея са представени както общата историческа картина от пролетта на 1876 година, така и приноса на отделни личности от бургаския край и революционните събития. Информацията е допълнена с веществени материали от фонда на музея. Бургаските историци канят ученици и млади хора да научат нещо повече за събитията на паметната дата 20 април 1876 за неподправената и героична изява на най-изконните желания на българския народ да бъде свободен. А изложбата ще остане подредена в Историческия музей до края на май. Утре ще бъде и най-студения ден за седмицата. Температурите дори може да паднат под нулата в някои райони от страната, така че внимавайте, ако ви предстои пътуване, може да има хлъзгави участъци на места. Сравнително хладно ще се задържи и утре, както и в неделя. Динамично ще остане времето с превалявания. Днес в Източна България отново превалявания от дъжд, а подобрение на времето се очаква от понеделник с бавно повишение на температурите. Останете с нас, продължаваме с прегледа на печата. В петък имаме много вестници. Добро утро, Бургас, петък. Продължава с вестниците в края на седмицата. Вестник Компас с обобщение с всички интересни и важни събития от изминалата седмица. На 19 април Компас публикува снимка от изложбата Базар, която беше открита в залата на Дружеството на художниците на Александровска. 22 експозицията е озаглавена 300 и представя 300 творби от различни автори, използващи различни техники. А идеята на тази наистина еклектична изложба е не само изложба на произведенията, но по-скоро да представи на всеки свой съгражданин, който обича изкуството, възможност да закупи картина. Картината, която харесва на различни цени, в различни стилистики, за всеки по нещо. На първа страница виждате картина от изложбата. Петър Чухов на вътрешните страници на вестник Компас. Писането е един вид изследване на света. Литературните срещи на Компас ни представят този писател. Димитър Кръстев пък е на шеста страница.
ще предложим на човечеството методи за подобряване живота на Земята. Колкото по-трудно ни става да живеем, колкото повече милиарди ставаме хората по планетата, толкова повече хора се опитват да ни предложат методи и практики за това да се научим да живеем с бързо променещата се среда и да не се чувстваме толкова стресирани. На седма страница за книгите и техните автори, тема на вестник Компас. Една от актуалните теми от седмицата обаче е за ремонтите на класните стаи за първокласниците. Идеята е да няма нито една стая, в която ще влязат първолаци за следващата учебна година, която да не е обновена, реновирана, нарисувана, весела, приятна и уютна за най-малките ученици. Обновяват изцяло над 90 класни стаи за първолаци по проекта Първокласно начало. Повече прочетете от Компас, от Първа и от вътрешните страници. Черноморски фар за над 500 милиона лева, мащабен проект на ВИК Бургас започва в областта. На първа страница виждаме кмета Димитър Николов в центъра и Велина Василева. Ремонтират 4 пречиствателни станции, изграждат 2 нови в Карнобат и Свети Влас. Е под заглавието на челото на Черноморски фар. Цялата тема е разположена на вътрешните 4-та и 5-та страница и там може да прочетете още акценти от този мащабен проект. Заместник министър Николай Нанков похвали бургаския депутат Ивелина Василева. За самия проект може да прочетем, че стоеността му е над 500 милиона лева. Нанков беше тук за участие в форума Европа в нашия дом на тема регионално развитие. Предвижда се реконструкция на 4 пречиствателни станции за отпадъчни води в агломерациите Бургас, Лозенец, Обзор и Царево, както изграждане на 2 съвсем нови пречиствателни станции в Карнобат и Свети Влас. Тези пречиствателни станции наистина са изключително важни за състоянието на Черно море и за водата в нашето Черно море. На страница 4 може да прочетем за обхода на Поморие. През месец май започва строежа. Мащабни строителни дейности, знаете, това е времето, в което се подготвя региона, изобщо Черноморието, за летния сезон. Украинци идват да работят по Черноморието. Това също е част от подготовката за най-натоварения сезон в нашия регион по Черноморието. Знаем един от тежките проблеми, недостига на квалифицирана работна ръка. Не, че пък от Украина идва точно подготвена и квалифицирана, но идва някаква работна ръка. На страница 2 може да прочетем какво попълнение ще дойде, за да попълни наистина тежките липси на работници в туризма, които стават най-тежки, естествено, в най-активния, в летния туристически сезон. На страница 9 100 годишни отбори пристигат за юбилея на Черноморец. Разбира се, надяваме се и самите футболисти да не играят като 100 годишни. Но самите отбори явно с 100 годишна история. Зоопарка с бъдната мечта на Кръстю Дъбов, зоопарк Бургас. Той вече е лицензиран, получава попълнение от животни. Така развива се сега, също преди активния сезон. И мисля, че точно този уикенд ще бъде официално представен. На страница 8 прочетете така за тази сбъдната мечта на Кръстю Дъбов, пък защо не и на всички нас да имаме един голям хубав зоопарк. Разбира се, освен този файтус, да не го пренебрегваме. Царево пък чака ООП, общия устройствен план, до края на годината. На страница 5 какви са основните акценти и приоритети в така важния общ устройствен план на Царево, бих казала на моменти и скандален. Стефан Рядков, популярният актьор, в едно интервю на страница 7 на Черноморски фар, разбрах, че театърът е непреходен, казва той. Хубаво е да чуеш
за това от един актьор, но явно, че в един момент от живота си той е бил разочарован и е бил на друго мнение. Смятал е, че театъра умира. Оказва се, обаче, че той отново е повярвал в това изкуство непреходно. Вземи един фактор, призовава фактор, световен шампион и даскал влизат в борба, простете, в борба за Европарламента месец преди изборите. Световен шампион и даскал. Аз не знам кой е световният шампион и даскала. На трета страница ще прочетете. Всъщност, да, ето ги. Велизар Енчев ще развенчава мита за патриотизма на Валери Симеонов по време на предизборната си кампания в Бургас. Двама бургазлии има в листата на ГЕРБ и нито един в тази на БСП за Европарламента. Тази сутрин обаче ми става много забавно, че Андрей Слабаков ще става евродепутат. Точно този, нали, баш българин, дето се казва. Да не говорим, че в Европа той може и да се разболее, защото не знам как ще приеме техните строги правила за цигарите. Там наистина никъде не се пуши. Даже не знам и на колко метра така от входовете на Европарламента е забранено да се пуши. Няма там никакви места за пушене. Къде е тръгнал този Андрей Слабаков с неговите 100 цигари на ден? Не знам. Но това си е, разбира се, негов проблем. Може би ще пожертва дори и цигарите в името на политиката. На трета страница прочетете. Има шанс да открият медицински факултет Бургас, предпазливо обявява фактор. Започна дългоочакваното изложение за туризма от А до Я. И кампанията Бъди пчелар за ден ще промени ежедневието на хората. Много интересна кампания. На седма страница на фактор прочетете. Как може да опитате дали ви се отдава пчеларството? Една възможност за нов бизнес, както се казва. Тук сега се сетих, че са спасени пчелите от изгорялата катедрала Нотр-Дам. Една много мила новина оттам и изненадваща. Аз всъщност отдавна знам, че в Парижката опера на покрива се отглеждат пчели. Има кошери там, продават се бурканчета с мед долу в фуетата на Парижката опера. Мед произведен на покрива на Парижката опера. Оказва се, че по същия начин се е произвеждал мед и в Нотр-Дам. Хората са били, пчеларя, който отглеждал пчелите, е бил ужасен какво се е случило с тях. Е, новината тази сутрин е, че пчелите са живи, продължават да си бръмчат, да хвърчат и да правят мед. Наистина, добра поличба, дано да бъде това. Продължавам към вестник Труд. Отново мръсна клевета срещу България. Тази информация извежда Труд. А повода, всъщност и в нашите новини ви пуснах информация за това, че България отново се подрежда там на едно непрестижно 111-то място от Репортери без граница, организацията и за 2019 година. Всъщност не помръдваме от миналата година, само че тази година акцента е, че са зачестили посегателствата срещу български журналисти, заплахите, физическите нападения. Тук обаче е подчертано за това, че България е останала на това много задно място в класацията от 180 държави на 111-то място. Наистина е ужасно място за европейска държава по свобода на медиите. Това било обаче мръсна клевета, казва Труд, а повода е убийството на русенската журналистка, което според Труд ми е подредило там на това задно място. Поредна мръсна клевета, че в България убиват журналисти и изфабрикуваха от соросоидната организация Репортери без граници. Знаем, че Труд много обича Сорос и екозащитниците. Просто са му любими. Зелените, като кажат, и мед им капе от устата. Още миналата година в Труд разкрихме техниките, които организацията използва и как западни анализатори обвиняват Репортери без граници в прикрити геополитически цели и инструмент за прокарване на политиката на спонсорите си. На втора и трета страница.
Това е. Те всъщност са се разгневили, защото русенската журналистка, припомняме, едно отвратително, жестоко, ужасно убийство, което обаче не беше на основа нейната професия. Тя не беше убита заради някакво свое разследване, както още в началото гръмна Европа. Наистина много така обидно тълкуване на този ужасен случай, на това ужасно убийство. Това обаче, според мен, не отменя нашето задно място в класацията за свобода на словото и на медиите у нас. Така или иначе, наистина, ние сме си много назад. Стандарт, световна мания, селфи с Нотр-Дам, романа на Юго, оглави класациите за най-търсена книга. Две заглавия, които за пореден път показват колко е изпростяло човечеството. Това мога да си направя аз като извод. Та изгоря Нотр-Дам, юрналисти се от целия свят, туристи, бум на билетите, самолетните билети, продадени за Париж. Отиват там туристи специално да се снимат с изгорялата, опушена, така зловеща, полуизгоряла сграда Нотр-Дам, парижката Света Богородица. Романа на Виктор Юго, който всички би трябвало да са прочели едва ли не в детска възраст, сега са тръгнали да го четат всички. Просто защото се казва парижката Света Богородица. И накрая Меридиан матч. Национал почна в ЦСКА. Занев обещал да остане, ако няма оферти от чужбина. Преди матча ЦСКА Левски на страница 2 и 5. Павел Колев пък казал, че не е женен за Левски, да заповяда следващия, който ще го покани. Тотнъм ликува в лудостта на Етихад. Сити Бис 4-3 отпадна от Шампионската лига. Кобрата изпусна 10 милиона долара от Джошуа заради суши. Продължават неволите на Кобрата. Това е то, като ти е проста къла да ти е здрав гърба. И пари, и имидж, и много други възможности изгуби Кобрата заради една импулсивна целувка с тази репортерка суши. Григор Димитров падна от Надал, естествено. Аут е от топ 40, 30 години от двубоя, който продаде Ицо. От Барса пък Джеки казал, Барса първо даваше 8 милиона долара, но ЦСКА ги отказа на страница 6 и 7. Ицо, Джеки, ако искате да разберете кои са тези хора, на 6 и 7 страница на спортния ежедневник. Останете с нас сега. Ще ви покажем обещаното интервю с кмета на Поморие Иван Алексиев. А повода? Извънредна сесия, която беше насрочена в Поморие с нощи, в общинските съветници в дневния ред трябваше да разгледат една единствена точка, а именно предложението на кмета Иван Алексиев за дарение на 5000 евро за парижката катедрала Нотр-Дам дьо Пари, наричана още парижката Света Богородица. Предложението на кмета Иван Алексиев дойде почти веднага, след като гръмна трагичната новина по целия свят. Разбира се, всички бяхме потресени от това ужасно събитие, но кметът Иван Алексиев, вижте в едно интервю за канал 0, как обясни така емоционалната си реакция, която пък почти веднага беше разкостена, оплюта и опровергана от цялото българско човечество, както обичам да казвам, репликата на една бивша миска. Всичко, разбира се, се случва основно в социалните мрежи, любимото място на българите, където вече те изразяват и реализират себе си. Вижте интервюто с Иван Алексиев преди Общинския съвет да отхвърли неговото предложение. Общинските съветници в Поморие обясниха отхвърлянето на предложението на кмета именно с острите реакции в социалните мрежи. Вижте. Господин Алексиев, леко огорчение така има във вас в момента след предложението ви, което дойде много импулсивно, много бързо, веднага след трагедията, по която уж страдахме всички, а сега изведнъж се оказва, че нещо сте сгрешили. Как се чувствате?
Не, няма такова нещо. Нормално е веднага да се реагира, защото една помощ е добра, когато е навременна. Тоест, това, което казвате, наистина е факт. Аз си спомням, че националните медии прекъснаха предаване и включиха извънредно новини, за да предадат какъв ужас в момента се случва в сърцето на Европа. Че гори най-стария храм, който съществува и който е написал не само френската история, не само европейската, е написал световната история. И нормално е да се реагира по този начин. Аз съм изненадан от друго. Не съм изненадан от многото коментари и противоречиви коментари и мнения. Изненадан съм от това, че много хора започнаха да говорят, ма защо ни давате за болница, защо ни давате за детски градини, за храмове, а точно за френската катедрала. Но това е френската Нотър Дам. Тя е Нотър Дам де Пари. Всички сме чели Парижката света Богородица на Юго, всички сме гледали филма. Но защо го направих? Първо, това е един дълбоко духовен акт, чисто духовен акт на единение на всички нас. Защото ние сме в навечерието на светлите християнски празници. След два дена е Цветница, след това е Великден. Природата събужда за нов живот, всички хора са по-усмихнати, по-щастливи. В един момент една трагедия, която ужаси целия свят, да не казвам и за Европа, но целия свят ужаси и такива коментари. Искам да заявя, че първо с тези средства ние не ощетяваме бюджета на община Поморие с нищо. Да, това са общински средства, но те са от параграф, който е предвиден точно за такива събития. Бедствия, аварии и разни такива трагични моменти. Ние не пипаме от капиталовата програма на община Поморие, не пипаме от ремонтите на училища и на детски градини, не пипаме от субсидията на болницата. Капачките ги събираме не защото болницата не поддържа община Поморие и не издържа, а за да научим малките, децата, че дарението, дарителството е добро дело. На времето, знаем го от едно време, колко училища, колко читалища, Софийския университет е благодарение на дарение. А ако не е имало хора с такива големи сърца и с такива големи души, знакови училища, университети и читалища в България е нямало да ги има. Ако всеки обаче си гледа само в собственото си там полезрение, няма как да стане голям, няма как да израсне. На фона на обединена Европа и на бъдещето на Европа като общност и това, което винаги България очаква от Европа, защо българите реагират така, когато трябва те да направят някакъв жест? Аз не мога да говоря от името на българите, аз мога да говоря от мое име, че първо, община Поморие винаги, откакто аз съм бил кмет, винаги е помагала в тежко положение на болни деца, жители на община Поморие, и на болни, на възрастни хора, но ще припомня нещо друго. Община Поморие беше една от първите общини, която помогна финансово на село Бисер, което се наводни. Община Поморие беше една от първите общини, която помогна след трагедията в село Хитрино, отново финансово. Община Поморие, малката община Поморие, помогна финансово на община Варна, която беше наводнението в квартала Спарухово. Малката община Поморие помогна финансово на Карнобат, когато изгоря училището. И беше една от, не от първите, а първата община. Така че община Поморие, аз съм казал, Поморие е духовно извисен град. Поморийци са духовно богати хора. Поморийци са дарявали, нашите деди, предци, древните анхиалци, богатите търговци на вино, на сол, те са дарявали. Много от нещата тук в този град са дарени от тези богати анхиалски търговци. Военния санаториум е дарен. Манастира, който е тук, за да го има, е дарен. Всичко това е построено и е дарено. Но община Поморие е дарявала и на храмове, и православни, и всякакви други храмове. Скоро дарихме една голяма сума на манастир Свети Георги преди 20 дена. Но тогава никой пак не забеляза нищо. Ние абсолютно всичко пускаме като информация. Манастир Свети Георги в момента реализира проект по
оперативна програма развитие на селските райони, европейска програма, европейско финансиране, но винаги, когато се прави един ремонт, не достигат парите. Болницата как е? Ние дарихме. Болницата, освен субсидията, която ние даваме, която си е чисто дарение, само миналата седмица едно от общинските ни предприятия, през едно от общинските ни предприятия, дарихме 8000 лева за купуване на специална количка за новородени деца. Защото шефа на АГ-то каза, на мен ковиоз не ми трябва. Ние си имаме... Тоест, ние съобразяваме това, което го даваме, да има полза. Не го правим заради някакъв пиар, заради някакъв популизъм. Дарили сме средства на централната ни църква, която е в града. Дарили сме имоти на отделни вероисповедания на съответните настоятелства. Дарили сме средства на църквата в село Порой. Отделно болницата, което казахте, болницата в момента е финансово стабилна. Болницата е изправена на крака. Имаме вече нова апаратура, нови лекари, всичко закупено с средства на общината. Така че, затова казвам, аз не съм разочарован от различните мнения. Напротив, живеем в право демократично общество, всеки има право на мнение. Разочарован съм от тези твърдения, че видите ли, вие дойдохте по море, къде видяхте разкопана улица, в смисъл неуправена улица, дупки по улицата и така нататък. Така че, говори се малко на ангро. Може би и предизборно, не знам, но за обвиненията, че Франция е една много богата държава, една бедна държава като България, не бива да помага. Това как бихте коментирали? Тук въобще става ли дума за отношения България-Франция? Аз точно това, значи първо не става отношение за... Не става просто такива отношения. Ние не помагаме на Франция. Община Поморие не помага на Франция. Парите, ако бъде взето това решение, те ще бъдат целево за Нотр-Дам. Той има открита банкова сметка, има открит фонд, който е целеви. Той не стига до Франция, до френското правителство, до френските граждани. Затова е това предложение. Ние не ги превеждаме някъде, незнайно си къде и някой да се разпорежда. Така че много хора се изказаха просто така неподготвени, нали? Почнаха да говорят. Но ние, пак казвам, ако се влезе в сайта на Френското посолство, има си специална фондация Нотр-Дам, там е пусната и точно банковата сметка. И ясно пише, имаме нужда от всеки един от вас. От 5 евро започват и стигат до 5000 евро. Нека всеки да влезе тогава и да дари по едни 5 евро, пък нищо, че Франция е богата. Само, че ние като отидем в Париж, отиваме първо на Нотр-Дам. Ние не отиваме да видим президента на Франция, отиваме да видим Нотр-Дам. Тоест, един вид, отиваме в нашата Нотр-Дам. Да, точно. На всички европейци. Ние сме част от това голямо европейско семейство, част от този голям европейски дом. Поморие, защо казвам, че е духовно извисен град и духовно извисен център? Ние сме единственият град България, който провежда международен фестивал на църковното песнопение. Тази година след месец за 16-ти пореден път, 16-та поредна година, имаме хорове от Русия, имаме от Македония, от Гърция, от Германия, от Холандия, от цяла Европа имаме хорове, които изпълняват църковни песнопения. Извинявайте, ние сме християни. Честит Великден на всички! Това е Добро утро, Бургас. След рекламите продължаваме с нашия гост тази сутрин. Както вече ви казах, Марионела Стоянова ще бъде тук, за да поговорим за приключилия вече проект с социалната услуга. Социалната услуга за предоставяне на почасови социални услуги на лицата с увреждания. Видяхме репортаж от отчета и от закриването на проекта. Каква ще е съдбата му, ще разберем от нея, както и за филма, с който приключва отчета по тази програма. Един много интересен филм, който ще бъде показан и в програмата на Канал 0. Останете с нас, продължаваме след малко. Добро утро, Бургас! В петъчния последен делничен ден казвам здравей и добре дошла в студиото на Марионела Стоянова от Сдружение Социален център Бургас.
така е неправителствената организация, а към сдружението е всъщност услугата Марионела, представи ни всъщност услугата, която предоставя сдружението, както и историята на сдружението. То е от 2011 година съществува вече. Добро утро на вас и вашите зрители. Благодаря за поканата да гостувам в вашето предаване. Да, правилно отбелязахте, че Сдружение Социален център Бургас съществува вече 7 години. То беше официално създадено през 2011 година. И идеята за неговото основаване беше на група хора с увреждания от Бургас, на техни родители и на няколко социални специалисти, един от които бях аз. Така, 2011 месец декември ние регистрирахме в Бургаски окръжен съд Сдружение Социален център Бургас и на практика от тогава до сега организацията не спира да развива, да предоставя социални услуги за хора с увреждания. И основната е в този център, как се нарича, само да кажем, всъщност, и къде се намира? Основната услуга, която предоставяме, е Център за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреждания. Ние сме външен доставчик на тази общинска социална услуга. Намира се на улица Апостол Карамитев, номер 12. Да. И обслужваме лица с различни видове увреждания, предимно физически, които са на възраст над 18 години, живеят на територията на община Бургас. Те могат да ползват при нас разнообразни услуги. Всъщност съвпадна до някъде създаването на сдружението и центъра с тази услуга, която тогава се заговори за почасови социални услуги на лицата с увреждания, така като държавна политика. Разкажем как започна всичко. Потребността от асистент при хората с трайни и тежки увреждания е постоянна. И ние като организация, която се създаде за да отговаря на потребностите на хората с увреждания, още в самото начало решихме, че ще се опитаме да дадем своя принос в посока на решаване на този проблем, който хората с увреждания имат. В периода 2013-2016 година Социален център Бургас работи по един партньорски проект съвместно с Бългийската неправителствена организация АДО и КАРОС и с община Бургас тогава. Проект, който се наричаше Ново начало, стартиране на иновативни социални услуги за хората с увреждания в Бургас. Много бяхме щастливи тогава, ние като млада организация, наскоро създадена, да обменяме опит, да учим от практиката на нашите бългийски колеги. Те идваха в Бургас, направиха някакво обучение. Ние самите пътувахме, видяхме на място в Белгия как се обслужват хората с тежки трайни увреждания. И още тогава в нас се роди желанието да направим нещо подобно и тук в нашия град. Имахме така и подкрепата на община Бургас. Разбира се, тогава проекта беше отново с определен срок, той приключи. Финансирането на тогавашния проект беше по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». А след неговия край ние продължихме да търсим възможности да финансираме подобен род услуги и намерихме такава възможност отново в оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» процедура «Активно включване». В края на 2016 година подадохме нашето проектно предложение и от април 2017 започнахме да работим по този проект, който всъщност вчера официално приключихме. Неговото заглавие е «Без ограничения. Център за почасови социални услуги». И сега нека си припомним част от всичко, което се случи през тези години, точно по този проект, за всички ваши идеи, инициативи, започна творческа работилница да функционира. И всъщност как се случваше всичко? Дали идваха идеите от самите хора с увреждания? Как работехте? Да, точно така се случваше всичко, защото когато правиш нещо за хората с увреждания или за когото и да е, е важно да чуеш каква е нуждата на тези хора.
Нищо от това, което правихме и продължаваме да правим като организация, не е самоцелно. То е отклик на това, от което имат нужда хората. Да, през 2012-та стартира нашата творческа работилница. Много от вашите зрители, вероятно, знаят. Ние започнахме да правим сувенири от стари вестници. Невъобразими неща. От цветя от стари вестници, кошнички, панери, до Айфеловата кула, която изпратихме на кмета на Париж през 2013-та, до паметника Шипка, който подарихме на председателя на нашия общински съвет и предполагам, че все още е в кабинета му. Бургаския мост, символа на нашия град, който пък е в нашия център. Всяка година в... Една запазена марка с тази техника. Така се случиха нещата. Да, разбира се, в годините и сега вече нашите потребители използват най-различни материали, да, за да правят. Да, техники. Абсолютно, да. Правенето на всички тези сувенири всъщност е част от трудотерапията в нашия център за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреждания. Тази дейност спомага за развитие на финната моторика на нашите потребители, развива въображението, стимулира ги да учат нови неща, защото изработвайки някакъв предмет, ние се стараем да поднесем информация, какъв е произхода на дадения предмет. Имам предвид, например, когато изработвахме паметника Шипка, всички се ровиха да търсят историята на този паметник, кой го е построил, коя година. Така се обогатяват познанията. В този процес, да, абсолютно. Който всъщност е много интересен за самите хора, а тук пък вече и мотивационното им, събеуважението им, въобще неща, които са също много важни и много необходими за хората с увреждания, също се развиват, тъй като по този начин те вече се чувстват съвсем по различен начин в обществото. Имаше ли такъв ефект цялата тази програма, самото им интегриране като хора, членове на това общество, равностойни? Искам да вярвам, че всичко това, което правим и това, което правихме в проекта Център за почасови социални услуги и това, което продължаваме с Центъра за социална рехабилитация и интеграция, вярвам, че това има ефект. И не само това, което ние като организация правим, но и всички други социални услуги на територията на нашата община, на територията на страната, защото това е целта на тези услуги. Смисъл, дълбокия смисъл заложен в тях. Хората да стават все по-уверени в себе си, да развиват своите умения, да получават нови знания и това да ги прави способни те да се включват напълно адекватно и на ниво в обществения живот, да се реализират в живота. Да кажем сега като цифри, може ли да се каже колко души преминаха през всичките тези години, колко са в момента, на каква възраст, как функционира центъра? Специално в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, тази услуга, която нашето сдружение предоставя, ние имаме сключени договори с 28 потребители, лица с физически и... Те са от самото начало на програмата или? Не, тези са през последната година. Да. От самото начало, от 2011-та, да, доста хора са минали. Не мога да, явно не сте ги сумирали. Не мога да кажа точно. Не сте ги сумирали. Да. Що се отнася до проекта, който приключихме вчера, ние обслужихме 40 лица с увреждания. Част от тях са хора, които посещават и нашия център за социална рехабилитация, но и не само. Друга част от тях посещават и другите центрове, дневни центрове за хора с увреждания. А сред тях има и лица, които работят и не посещават социални услуги, но са ангажирани на пазара на труда. Какви хора? Имаше ли някакви условия, подбор, възраст? Те са за над 18 годишна, да, да, възраст основно, но така, какви хора дойдоха при вас? Изискването беше да бъдат хора, които имат експертно решение от ТЕЛК, които да са с регистрирани увреждания, отразени в този документ. Това е единственото условие. Да бъдат активни, да бъдат хора, които или посещават социална услуга, или работят, или са регистрирани в бюрото по труда и активно търсят работа. И другата част от нашата целева група беше да бъдат хора, които имат постоянна нужда от грижа. Някой от семейството е ангажиран да стои с тях, но в същото време този някой има нужда от професионална реализация. Имахме три такива случая, всъщност, в които наши асистенти се грижаха за лицето с увреждане, докато родителите упражняваха своята професия.
Но като цяло процедурата, по която кандидатствахме по този проект, имаше изискване лицата, които обслужваме, да бъдат активни в обществения да. Живот. Да, разбира се, тъй като им се дава да. Шанс за различни дейности и активности. Да. В крайна сметка приключи проекта. От тук нататък ще се търси финансиране и изобщо ще се опитате ли да го направите устойчив, тъй като ние след малко ще видим отказ от филма, който направихте, за обратната реакция, за това доколко хората се нуждаят от подобни проекти. Та сега да, какво ще опитате, да, ще опитате ли да продължите проекта? Потребността от асистентска грижа остава при всички тези наши потребители и нашето желание, разбира се, този Център за почасови социални услуги да продължи да съществува. За съжаление, той не може да продължи да съществува след 30 април, защото финансирането ни по проекта свършва. Като неправителствена организация, ние, разбира се, сме свободни да търсим нови донори, търсим възможности за подаване на ново проектно предложение. Няма да се откажем, вероятно, но това не е нещо, което толкова бързо и лесно може да се случи. Разбира се, нашите потребители, надявам се, че няма да останат без грижа и помощ, защото ние всички сме свидетели на промените в законодателството, които се случиха по отношение на обслужване и обгрижване на хора с увреждания. Всички наши потребители ще насочим към дирекция социално подпомагане, за да се възползват от новите възможности, които има за асистентска грижа. И да продължат. Да. Дано да продължи и тази творческа работилница, защото тя е много важна. Продължават творческата дейностите. Работилница да, продължава. Нещата продължават, да. Нека кажем конкретно за творческата работилница и как функционира тя. Освен, вече казахме какво правите, но вие правите почти за всеки празник като базари. Т.е. това, което произвеждат тези хора. Има и финансова реализация, което пък рефинансира техните, нали, за силно казано, нали, финансова реализация, символично, но тези предмети ги продавате почти на всеки празник и така хората могат да видят къде те отиват, че някой харесва това, което са направили. Да, ние се опитваме да присъстваме на различни благотворителни базари, като и по повод различни празници. Всяка година за Баба Марта участваме в базара Българската Баба Марта, който е в фоайето на културния дом на Лукойл. Също така участваме в базарите, които са на изложбата на Цветя Флора. И по повод Коледа. Разбира се, средствата, които успеем да съберем. Наскоро участвахме в базара, който беше организиран от община Бургас за всички социални услуги, които има на територията да, на общината. Да, в експозиционен център Флора. Да. Това беше по повод Деня на социалната работа да. През месец март. И всъщност средствата, които съберем от тези благотворителни базари, ние използваме или за закупуване на материали, или за организиране на някакво събитие за нашите потребители. Например, последните средства, които събрахме, оползотворихме за един хубав пролетен купон. Защото на първа пролет всички имаха желание да се съберем, да потанцуваме и така направихме тържество. Пообщуват, това е другата страна да. Пък на резултатите. Точно от, от работата, комуникацията, това социално включване, mm-hmm. от което толкова много се нуждаят така е. Хората с затруднено... затруднени двигателни, особено и други затруднения. Тези творчески работилници всъщност продължават. Сега това, което предстои, като казахме флората, е точно предстоящото на... откриване на цветната флора. Точно така, на 28 април, точно на Великден, тази година ще бъде открито поредната изложба на цветя в експозиционен център Флора и социален център Бургас отново участва. Ами, всяка година има различна тема. Тази година темата, която е зададена, е цветно. По принцип, изложбата на цветя е цветна, но да. И темата допълнително носи заглавието цветно. И ние решихме с нашите потребители да направим нещо, което да е цветно по въздух, суша и море. В момента тече финала на нашата подготовка. Не ми се иска в детайли да казвам какво няма ще да правим. Няма да казваме, да има изненада, да... но да кажем това общ проект ли е на всички или всеки изработва по нещо индивидуално? А,
всеки прави това, в което е най-добър. Да. Един рисува, друг сглобява дадения модел. Но проектът е общ. Проектът е общ, екипен. Да. Винаги. Ние много държим на екипния дух, на взаимопомощта и се учим да възпитаваме нашите потребители точно в екипност. И надявам се да бъде така приятна изненада. Разбира се, отново основният материал, от който ще бъдат направени нашите експонати, ще бъде стари вестници, но декорирани задължително с живи цветя. За да влезете в темата, разбира се. Точно така, да. Подготвяте се вече, работите да, активно. Да, работим. На финала сме. На финала сте по подготвянето така на поредната експозиция, изложение, участие в да. Цветната фора тази година. Направихте и един филм. Сега ще кажеш да. Кои са партньорите. Защо решихте да приключите този проект с този филм? Какво искате да покажете с него? Искахме нещо да остане след проекта. Историята е следната. Всъщност аз участвах преди време в един филм, направен от Кремена Ватева за Български червен кръст Бургас. И всъщност, когато сега приключвахме работата по нашия проект, още в хода на работата по проекта, говорихме веднъж с Кремена и аз я поканих, ако има възможност да... Да започне да се снима, включи, да. Да документира част от работата по нашия проект. И всъщност снимането на филма започна още миналата година, някъде по това време, и приключи сега, през април. Разбира се, аз бих искала да използвам възможността да благодаря и на вашата телевизия, на канал 0, за съдействието, за монтажа на филма. Специално на госпожа Теодора Димова, защото без тази подкрепа нямаше как да се случи филма. Филма... Тук може би е мястото, извинявай, че да. Те прекъсвам, да кажем, че филмът ще бъде показан и в програмата на телевизия Канал 0, целият филм, който е по работата по проекта. Всъщност, накратко само да кажем какво представлява филма, заглавие... Какво представя, какви моменти? Заглавието на филма е без ограничения. Да, каквото всъщност, е заглавието на проекта. Това е заглавието и на проекта. Той показва гледната точка на потребителите и на останалите участници в проекта за това какво е мнението им за този проект. И впечатлението им от дейността на Центъра за почасови социални услуги. Как този център промени техния живот... И така носи едно, мисля, много добро послание. Една надежда. Една надежда. На мен особено много ми харесва финала на филма, когато е показано мнението на един наш потребител, лице с квадрипареза, трудно подвижен човек, който не се е предал на така, тези обстоятелства неприятни и тежки в живота си, който не спира да работи, в момента работи въпреки увреждането, което има, води активен социален живот, благодарение на асистента, който получава по проекта от Центъра за почасови социални услуги и заедно с асистента си един ден те се разхождат, отиват до морето и филма всъщност свършва с последния кадър, показва морето без края. Без ограничения. Без ограничения. Там няма ограничения. Да. Всъщност в живота на никой от нас не би следвало да има... Това е посланието. Да, това е посланието. Що се отнася до хората с увреждания, наистина обстоятелствата са такива, че при тези хора има много ограничения. Чисто архитектурно, средата, други ограничения, свързани с реализация на техния потенциал. Но ако има създадени условия, ако всички ние и специалистите, които работят съответно и в социалната сфера, ако създадем условия да бъдат премахнати част от тези ограничения, ще допринесем наистина да се случи това социално включване и интеграция. Социалното включване да не бъде само някакъв термин, а да бъде изпълнено със смисъл.
Ето това е надеждата, която показва вашия филм. С това завършваме Марионела с пожелание за успех и да не се отказвате и вие без ограничения. Това благодаря е посланието, много. Това е темата, така че пожелавам ви успешна работа. Сега завършваме с обещания отказ от филма, който ще бъде показан и по телевизия канал 0 без ограничения, а с филма всъщност се показват до някъде резултатите, но най-вече надеждата, която носи работата с хората с увреждания, но най-вече когато те имат и подкрепата на някой до себе си, като например личния асистент, хората с които те наистина могат да работят много по-пълноценно, много по-уверено в тази среда, в това общество. Още веднъж ти желая успех. Благодаря ти за участието. Може би искаш да кажеш няколко думи за финала на проекта, да благодариш на някого, както се казва и на Оскарите. Ами, аз благодаря на всички, които участваха в проекта. Благодаря, разбира се, и на всички, които ни помагаха. Колеги, приятели, съмишленици, координаторите на Опъръчъра в Бургас за безрезервната подкрепа. Благодаря още веднъж и на вашата телевизия за това, че отразявахте работата по проекта от самото стартиране до края и за това, че ще покажете филма след време. Желая ви всичко най-добро, хубави великденски празници, но преди това много хубава цветница. Благодаря много. Наистина знаменателно е това, че и преди тези светли великденски празници се случва всичко това. Завършваме с отказ от филма. От сутрешния блок ви желаем хубави почивни дни. Довиждане до понеделник в 8. Довиждане, Марионела. Довиждане, Мария. Потребителите имат нужди, които в случая трябва някой друг човек да ги покрие, в зависимост от от ситуацията, дали ще е посещение в учреждение, дали ще е разходка, дали ще е пазаруване. От друга страна, дали самия потребител е на количка, дали е с зрително увреждане. Спецификата е, може да се каже, че при всеки потребител е различно. Дали ще по домовете, по отношение там санитарно, хигиенни някакви услуги, почистване на домове или нещо от този род, посещение при лекари и така нататък. И доколкото те не могат сами това да извършат, ние помагаме това да се случи. Ами това е един страхотен проект за хората с увреждане, защото премахва почти всички пречки, които те имат, свързано с мобилност, с възможности, премахват и ограниченията. Много е удобна тази услуга. Хората, социалните асистенти ни помагат във всяко едно ограничение, което имаме. Примерно, ни помагат да... Когато бях безработен, често ходим до бюрото по труда. Сега вече, когато започнах работа, нужно е да си правят документи. Пазаруване. Във всяко едно отношение, дори една нормална разходка да направиш, ти трябва подкрепата на някой човек. Не всеки път роднините са свободни, могат да ни помогнат. По този начин ми се чувстваме задължени, когато имаш човек, който може да ти помогне във всеки един момент. Това примахват всички твои ограничения. Те са краката и ръцете, а на някои от нас и учат